Той е господин Виктор Папазов. Добър вечер. Добре дошли, господин Папазов, икономически съветник на политическа партия Възраждане. Винаги сме ви приемали с удоволствие, защото вашите анализи са базирани на сериозни научни изследвания. Все пак, какви са вашите съображения да се притеснявате от така бързото приемане на еврото? Много интересно. Тези дни четах една книга от германски автор, където се описва какво се е случило покрай приемането на еврото в Германия преди 22 години. Mm-hmm. Оказва се, че същото, което се случва в България, се е случвало и там. Например, четирима професори по икономика, да не им изчитам имената, са написали книга против влизането в еврото и са предрекли фиаското му, като на всичкото отгоре са завели и дело в Конституционния съд в Карлсруе срещу приемането. Да. Каква е реакцията? Медиите ги демонизират, наричат ги паникьори, наричат ги бандата на четиримата, неоторизирани народни представители, нали, евроскептични старчета и какво ли не. Същото, което се случва у нас. В същия момент германското правителство, заедно с Европейската комисия, отделят 28 милиона марки за рекламиране на ползите от еврото. Те рекламата започна и в България. Именно, аз го казвам, защото толкова е еднакъв механизма, че ако не беше тъжно, щеше да е смешно. Нали, с всичките клипове по телевизията с неверни твърдения, билбордове, рекламни материали, финансиране на продажни икономисти и журналисти. Избиране на така наречените, това още не сме го видяли в България, посланници на еврото. Като там в Германия избират двама... Както има посланници на красотата, на изкуството, на културата. Те са платени. Двама известни журналисти, плюс един бивш федерален президент Рихард фон Вайтзегер, плюс Хелмут Шмидт и така нататък. Всичкото е една голяма пропаганда. И да очакваме в нашата страна сега да изберем посланици на еврото. Вероятно, май не са се сетили това да направят, но има нещо друго смущаващо. Един от политиците, да не объркам името, Олаф Швенке, обяснява тогава, че приемането на еврото, всъщност, което то винаги е било политически проект, е много важно, защото щяло да доведе до културни промени и с отказа от национални валути страните ще загубят своя суверенитет и ние ще се превърнем в една голяма такава глобално-културна единна Европа. Всъщност, това е целта. Лишаване от суверенитет, а да не говорим, че във Франкфурт Allgemeine Zeitung по това време чакайте да не объркам името отново. Да, Етиен граф Давиньон, който е бил председател на Билдербергския клуб, също се изпуска и каза, ама то ние приемането на еврото го решихме на една от срещите на Билдербергския клуб. Да. Тоест, това си е един политически проект, който цели заробването, а нищо добро не ни чака от приемането, но какво да направим? Обаче много се противопоставят и ваши колеги на това, което хората говорите, от което най-много се опасяват, семейния портфел, покачването на цените след приемането на еврото. И нали казват... се видя Хърватия миналата година, още на 2-3 януари цените тръгнаха нагоре и правителството им с административни мерки задължи големите вериги, сложи тавани на цените и въпреки всичко, господин Колев, инфлацията в Хърватия е най-висока в еврозоната, 6%. Въпреки тежкия административен натиск върху търговците. Добре, господин Папазов, защо явно според вас не сме готови? Защо трябва да отложим примерно приемането на еврото? Защото не сме готови и от това ще пострада българската икономика и българските граждани. Ще обеднеем.
Много е просто. Ще обеднеем. А да. Ще загубим и национален суверенитет. Днеска сме 22 март. Да. На 1 март, може би не сте обърнали внимание, по панорама на БНТ, Бойко Василев май се казваше водещия да. Интервюира Янис Варофакис. Гръцкия финансов... Бившия гръцки финансов министър, да. Който беше финансов министър точно в най-критичното време, по времето и на референдума, който те направиха тогава. И взе, че непредпазливо го попита какви грешки не трябва да допускаме при приемането на еврото. И Янис Варофакис му каза, в никакъв случай това е лудост, не го приемайте. Ще загубите суверенитет, ще загубите всичко. Да. Нали? И българският водещ на предаването почна да заеква. Добре, явно не му харесва. Тези, които работят за въвеждането, казват, че ще отпадне риска при обмяната на валута. Той сега няма риск. Ще отпадне. Има несъмнено само една положителна страна и това е отпадането на така наречените транзакционни разходи. Тоест, разликата между курс купува и продава няма да има вече такива. Добре, един българин, да кажем, че да. Всяка година пътува и му трябва да обмени 5000 евро за пътуванията си. Дали ще ходи на море в Гърция, дали ще ходи на екскурзия в Париж или Виена, няма значение. Знаете ли колко ще му е икономията? Евентуално. Не. И вероятно около 50 лева. Въпросът ми е за 50 лева заслужава ли си да си губиш националната валута и националния суверенитет, т.е. свободата. Защото това, което ще се случи, а то вече и се случи в Гърция, Европейската комисия и Европейската централна банка ще могат да ни диктуват какво да правим. Не отдавна, преди седмица, мисля, че имаше излезе нещо пресконференция или не помна някакво събитие на ЕЦБ, в които се ЕЦБ вече си присвои функции по контрол върху климатичните промени. Тоест ЕЦБ ще почне да ще има възможността пряко да ни налага политики икономически, които според тях са правилни. Което в края на краищата, нали, такива неща, като няма да ядете месо, ще ядете скакълци. Тъй като все пак споменахме финансовия министър, той е казал, че България е получила много силна подкрепа за влизането в еврозоната. Кой финансов министър? Асен Василев. Това... Първо, господин Василев, според мен няма право да заема позицията на министър в българско правителство. Защо мислите така? Защото няма образованието за това. Но те с господин Петков, за тях българските закони не важат. Те, знаеме, господин Петков даже беше официално обявен, че е нарушил Конституцията. Но нямаше последици. Ама, добре, господин Папазов. Иначе, той какво ли не е казал? Той нарече, мисля, че госпожа Габриел красивото лице на мафията. Тъй, че той няма спирачка в говоренето си. Аз съм го казал в това студио много пъти, че тези двамата господа са икономически невежи. Те никога не са учили икономика, те не знаят как се управлява държава. Те са едни много сигурно добри в управляването на парични потоци с екселски таблици. Но те от икономика нищо не разбират. И едно малко доказателство. Мисля, че вчера или днеска парламента гласува решение, с което задължи финансовия министър, който е... Да върне 1 милиард. Да върне 1 милиард, който незаконно е взел от енергетиката. Да. И това ми казвате, че човек, който разбира от икономика и че е отговорен управленец. А дали ще ги върне? О, не знам. Надали. Mm-hmm. Надали. Откъде да ги вземе? Нали? Те са на принципа след нас потоп. Те харчат като невидяли и те натискат с надеждата
приемайки еврото, да падне бордата, едни пари, които са в резерва, да се освободят и да им дадат възможност да избутат още година, две, три, естествено да направят. Те парите натрупани като гаранция за валутния борд не са малко. 11 милиарда са всъщност лева, което наистина ще се освободи. Оставяме легендите градските за много повече. Обаче днес гледах заседанието на Народното събрание и чух и видях нещо, което ме притесни много сериозно във връзка с този договор, който бе подписан за строеж на атомната, на новите блокове на АЕЦ Козлодуй с американската фирма. Оказва се, че тази фирма не е американска, седалището е в Америка, а тя е канадска. Така, ако говорим за Westinghouse, Westinghouse е една компания, която последните, да не бъркам, ако нещо стане, не си изпълнят договора. Фалира три пъти. Да. Беше собственост май на Тошиба, сега е на един канадски инвестиционен фонд. Всъщност, Westinghouse няма капацитета да строи атомни централи. Mm-hmm. Последната, която е строи, е започната 2007 година в САЩ и я завършиха преди няколко месеца. Да. И вместо за 7 години те я строиха 15-17 нещо от този. Не, искам да ми обясните нещо друго сега. Ние подписваме с американското правителство договор, както и да се казва, за строежа и за инвестицията в това. Ами ако се случи нещо по време на този договор... И нищо, губим парите. Що? Това е узаконена форма на грабеж от страна на американците. Ние не може да си искаме парите от Америка, след като това е канадска фирма. И какво от това? Ама ние подписахме и платихме едни самолети и ги чакаме вече колко години. Разберете, ние сме колония и Америка по най-бруталния и безобразен и безогледен начин ни граби. И защото все пак не е красиво, подписват някакви формални договори, парите се превеждат, а пък от другата страна самолети, атомни централи никога няма да дойдат. И в същото време заплатите на голяма част от хората, особено на медицински работници, са унизително ниски. Да, в колониите е така, за жалост. И виждаме, че тук управлява американският посланник и грабежът е безмилостен. И малко е по-рафиниран, но няма никаква разлика. Даже май по турско време е било едва ли не някакси по-меко. Докато сега е безобразно. Защото не забравите, че има и един друг грабеж, който е тих и таен. Да, кажете. И то е през инфлацията и второ през всичките кредити, които уж ни дават. Тези кредити унищожават местната промишленост и производство. Внасяме стоки отвънка. В един момент, когато кредитите спрат, те неминуемо ще спрат, защото не можеш да трупаш дългове без край. Тогава ще питам какво правим. Дали обаче ние получаваме достатъчно информация за това, което вие говорите? Ние като зрители, читатели, слушатели, Очевидно хората е доказано от историята, че не се учат от историята си. Виждате, че правиме ние същи грешки отново и отново и отново. Не знам какво ще стане с имотните пазари. Това, което се случи 2008 година, ще се случи отново, но в много по-тежка форма. Тази оценка, която очакваме, този доклад, който го очакваме през юни, мисля. Май, да. Май, някъде юни. Там, да. Дали той ще покаже, че ние сме изпълнили условията за въвеждането на еврото? И те по политическа целесообразност могат да напишат всичко. Да. Не им пречи. Еврочиновниците се видят, че и те са напълно безнаказани. Като почнем с главата на Еврокомисията, госпожа фон дер Лайен, която я уличиха в, айде да се изразим меко, нерегламентирани връзки с една-две от големите фармацевтични компании по повод така наречените ваксини. И
нещо да имаше последствия. Напротив, тя гордо и усмихнато се кандидатира за нов мандат. Всъщност Европейската комисия е неизбрана от никого, но назначена от големите корпоративни интереси, група от бюрократи, които работят в полза на тия компании. Така е, за еврото говорихме, но напоследък се заговори много за отпадането на плоския данък в България. Това според вас е ли възможно всички, да стане? Да. Всички говорят за отпадане на плоския данък и за въвеждане на прогресивно данъчно облагане. Никога обаче всички мълчат като комунисти на разпит за най-десния данък, който се нарича данък ДДС. Да. Защото данък ДДС е този, който граби и най-зле влияе на бедните. И погледнете каква ненормална ситуация е. Данъка върху ДДС-то върху лекарствата е 20%, а на ресторантьорите е 9%. Кое е по-важно за обществото ни? Кое? Да сме здрави и кога се разболеем да се лекуваме или да ходим по кръчми? Но ето днес излезе и новината, лицемерие, че над 50 медикаменти за сърдечно болни стават безплатни. Не знам, аз, слава Богу, нямам нужда от такива, но стават безплатни благодарение на какви процедури и как точно. Трябва да попитате някой, който ги ползва, да ви разкаже доколко наистина са безплатни и каква е процедурата за получаването им. Защото добре, подозирам, че има някакво нещо, което не е наред там. Не добре, при да тази говоря ситуация, в която се намираме, не е ли по-добре да се отложи малко приемането на еврото? Не много. Не малко. Много трябва да се отложи. Ама да, ама след месец започваме да сечем евромонети. Да. Погледнете каква наглост е това. Имаше решение на Министерски съвет от май 21 година. Да. С което решение Министерски съвет задължи Министерство на финансите и тогава финансов министър отново беше господин Василев, Българска народна банка да изготвят доклад за положителните и отрицателните страни от приемането на еврото. Този доклад така и не беше направен. Единствено БНБ свърши своята част. Имаше един проект, който след много питания от страна на парламента тогава, господин Радев го предостави и стана публичен. И според този доклад в частта БНБ се видя, че няма почти никакви изгоди, а рисковете за българската икономика и за благосъстоянието на българите са огромни. И въпреки всичко, те продължават. Даже единственият разумен глас и относително независим в БНБ, господин Калин Христов, го махнаха и сложиха там едни послушковци за подуправители на БНБ. Това е ситуацията в България. Който има някакво професионално знание и достоинство, го гонят. Благодаря ви. Благодаря ви. Следващия път ще продължим. Винаги времето е малко, когато вие гостувате. Благодаря ви много. Сега е време за реклама.